Здравейте, хора! Аз съм Стивчо БГ и това е видео по случай коледните новогодишни празници. 24 декември сме. Бъдни вечер, ще ви коледа утре, може би най-вероятно ще пръща, че утре на 25. Да, това може би ще е предпоследният ми клип или не предпоследния. Ще е със сигурност. Гивовете гледното да се надяваме, че няма да е последния клип за годината. Така, както и да е. Изключително много ви благодаря за тези 142 абоната, които сме събрали. Които изключително много ме ентусиазира да снимам, обаче нямам времето и сега през тази ваканция, която имаме. Ще се опитам да снимам повече, защото трябва да има клипове в моят канал. Така, по случай коледните празници, реших да ви подаря ето тази игра, The Kindred. The Kindred, като гледам, е Minecraft версия на City Skylines. Знаете какво е Minecraft, сега са Minecraft. Знаете какво е... Би трябвало да знаете какво е City Skylines, ако не, скоро ще разберете. Тук издавам малко. Както и да е. Играта струва 15 евро, предоставена ми е от Evolve Terminal. Линк за сайта долу в описанието. Изключително благодаря на тези хора, че ми предоставиха тази игра, за да мога да направя един коледен подарък на някой от вас. Условието да се запишете за този giveaway е да коментирате с клипа, да коментирате клипа с добри коледни пожелания за мен, за вас и за всички, които гледат моят канал. Така че аз клипчето да е харесал, харесате, коментирате, молете. Разбрахте какви коментари да пишете. Весело изкарване на Коледа и Нова година и до скоро!